Матч, който тата в сборна беше без значение, но не се да играе. Това е спостъкна ситуация. Най-важното е, че нямаме конкурс. Жени Бургарски има някакъв спектр, но не почва за финал ще бъде. Настроявате ли вече този финал? Първо е матч с Марите. Че да ги караме по ред нещата. Смятам, че на първо изиграме е добър матч, за да може да държим едно добро ниво. И на финала вече, ако играем добре, надяваме да победим. Коя е най-времената стратегия за матча с Марек? Да играят титулярите, за да са в добра кондиция или по-скоро да се пуснат резерви, да не се рискуват? Ще има тренер, който ще прецени точно как ще изглежда отбора. Трябва ли да се правят компромиси с цели, за да има такава истерия, че е родин? Те си казват, че е окей. За мен правилата трябва да бъдат всички. Смятам, че не е добре за това, че ако ЦСКА и Локомотив София не вземат лиценз, за това се отбори приема като за традиции в Българска футбол. Накрая сметка приемат за всички ние също имаме проблеми, за които ако си ги решихме нашите с лиценза, не е било лесно. Не плащахме много време на нашите футболисти, за да можем да изплащаме сметка задължение за лиценза. А имате ли информация, че като цяло нещата ще се оправят в тази гледна точка? Надявам се. Питаме се да така да мисля за бъдещето. Смятам, че с каквото разполагаме като бюджет, такива футболи ще вземем. Смятам, че най-важното за нас е да запазим отбора и да кърнака, който имаме да можем да кажем. А по тази тема има ли развитие? Ще разговаряли с Агиета, с Прокаски, ако сега гаджет всички ли ще дълго? Всички футболи сме разговаряли, които смятам, че е дълго. Разговорите ще бъдат след 30. Смятам, че сега първо трябва да осигурим спокойствие, да футболистите да се запълнят, след това е време. Спокойно ли ви се струват за финала този ремонт? Много трудно ще бъде да бъдат спокойни за финала. Трябва да бъдат мотивирани, също трябва да бъдат спокойни, да не прегарят в мача, защото в такива мача напрежението е много важно да го бъдеш. Благодаря.